Бобчо. Привет. Бобика. Сега ще ме питам, какво ще кажете за този туморосупресорен ген TP53? Бай, това му ти знаеш ли? Не. Пазителна на генома. Те ще отговорят въпрос по генетика за домашно. Добре. А ти ще ми покажеш една комбинация? Кратка, бързо. Аз ще покажа една ефективна и ефектна. Да. За доста начин. Да не мога да реши? Няма. Да. Съвсем лекче. Дясно плоче? Да. И се глаш лява перкът? Да. Дясно плоче? Пак се глаш. Ай сега, малко по-бързо. Да. Обаче вижда, първо в интръж. Така. Силата на тези страна ръка, на десни, оп. Не, фит, едновременно. Ръка, рамо и руки и крак. Аз като потъгна на гледам му рамото. Потъгна рамото, реагирам. Аперкут можеш ли? Аперкут. Мога. Аперкут не е ли? Така отдолу, така да. Браво. Добре, много добре. Много, аз не разбирам много, обаче много добре го правиш. Да. Аз ще питам разбирачите на басейна. Те ли? Те знаят всичко. Футбол, бокс, камбал, Добре. кърлинг. Топ.